Румен Радев, така казахме, предавате на наши приятели. Предимно на наши приятели да дойдат. Познали, млади, да правят проблеми на полицаите предимно, да ги изкарват, че те са агресори, че правят лоши неща. И въпреки и това и всичко, там малко по-нататък по коридори, изкарваха някакви хора на църква, такива съвсем нормално производство. И това казах. Спокойни сме, как може да ги оправят, да им дадат някакви финансови ресурси, да тръпнат да бъде. Не, да им оправят, не на нас, не на наши приятели, да съберат хора, да може да дойдат да правят големи. Различни суми от 100 до 300 до 500 са говори. Кои са хората, които са извършили парите? Ако са там, мога да ви кажа. Казахте Копринков и Ден Архивът. Да, от името на Румен Радев, че те предлагали пари. Да правят на протеста проблеми за полицаите. Да помогнат. Да, всички.